казвам, че кефана майките и брат. И аз ти казвам, че кева майките и сестра ти пред тебе, без да ми мигне окото. Па ти ако искаш се пърли от моето педал. Добре, брат ти е тук, аз ще го фана, него ще го затвора, не се Абе, ти гледа да не затвора сестра ти педал. Добре, като си марш и не те е страх, от ти не дойдеш, бе, от ти се криш. От аз съм паралия, харесват ми парите и си живея тук в Германия. Ти като си умрел куче, умире в България. И нека да съм си в дом педал, гледат ме, ранат ме, плот ме, дават ми пари и аз ми куро. Ти оди... Ами се сещаш, че ке пусна национално издирване на Германия, ке трябва да ке те експлодира. Неграмотно куче, неграмотно куче, за какво ки им пуснеш международно издирване? Че ебах маките и ти си от мене? В момента, в който встъпнеш в България, ти си разчекнем, брат. Добре. Ти, абе, мама ти дева, аз съм ебал маките и сестра ти си от мене, бе. Аз ти казвам, че ги затвора всичките, докато не кажат къде си ги бие. Бебе, аз ки ти пратя местоположение да видиш, че пани да дойде, защото си умрел куче, мама ти дево. Ама не, аз ки те няма да иначе, да знаеш. Добре, ела, чекам тай. Сега ти праща местоположение. Да го тура на майките в гърлото, бе. Майката на теба. Такова, заключен жена в мъжко тяло, да ви уби цялата, кажеш ли сте педерафи, тази кури? Леле, он с Венти се ебе, с Чичо му се ебе, тръгнал е за мен да дума. Педерас, Бог да те накаже. Като си тръгнал и ти педерас, от да ми даш да с тебе и тебе. Аз не съм педерас, аз се базикам, ама тебе те ебе Венци, свирки си правите едина. Майката ще ти еби мръсното копеле, долно мръсно да ти еба путката майчина от девето колено, букук долен скапан. Аз ако ga набарам жена ти как... Не, жена ти сега ебе ми, ти не можеш да га ебеш. Ама нали се сещаш, че ако те фана се подписаш? Ако само крувински номера не прави от бегове темата, ми те са ебеле жена ти бега, от има по-голем кур, ти си педерас, кур ти е микропенис. Ке му давам, куру му е голем, може да ебе, ти си педерас, ти не можеш да ебеш, само Венци може да ебеш. Не знам, ще ги правиш, ама аз ти казвам, че ки те закона фана. Абе, ти гледай да не те фана да те вкана в пирогов, педал мръсен грозен. Аз те чекам да дойдеш. Нали ти си паралията, пращам ти местоположение, идвай за Германия, умрел куче. Не тебе, как? Тебе ке те докарат в България, ти няма си в Добре, Германия. добре, ке ме докара майката от Германия, нали? Тук аз съм изходник и она работи. Абе, мама ти деба да ти еба путката майчини грозното куче да го тура на майка ти в путката и в газо да га еба цела вечер пред тебе, окото няма да ми мигне като га еба. Каже... Ако ке ме фанеш за куро, педарас, грозен, мръсен чайник, долен, да ти еба путката майчини и педарас, мръсен, долен. Абе не ми викай добре бе майката да ти еби букуко деба, да ти еба майка ти черния чайник. От не фанеш да умреш некъде бе, мършо, да ти еба майка ти умрелото куче с долно скапано, мръсно, да ти еба майката педал, мръсен, долен. Само няма да ми говориш така да не викне имиграционните да те депортират от страната. Имигрант мръсен, долен, нелегален педал. Ке ми чупиш кури и ке го лапаш с цели, лега да спиеш бе, мама ти да еби педал. Аз ти си пара вашите казаки, ке ги затвора всичките един по един. Ако добре. Искаш да ти еба путката майчина, имигрант скапан долен, ке викне имиграционните, ке те депортират от страната, педал. Аз ке звъна на... Абе ти ке звънеш на майка ти, къде га ебат в Италия, аз съм изходник, мършо, фани се скри. Абе не ми викай, ако да не ти еба путката майчина, бе, букук. Оти не се показваш, бе, покажи се. По-пусна си ти камерата и аз го пускам, ай. Абе, шо ми е на куру като кара да се обърнеш, дай Боже, мама ти деба да ти чува, ало. Мен па сестра ти ме учеше да карам, питай га.